Здравейте! Започва Духът на здравето и днес в предаването ще говорим за изключително любопитни и авангардни неща от света на съвременната хирургия, които позволяват на българските пациенти да се радват и ползват най-авангардните и иновативни подходи в медицината днес. Ето един пример. Години наред Анелия, която е пациентка, има проблем при преглъщане. Тя изпитва дискомфорт и болка. Първоначално болката е само при преглъщане на твърди храни, но впоследствие се появява и при прием на течности. Анелия прекарва COVID-инфекция и тази болка се засилва. След направената гастроскопия става ясно, че се касае за сравнително голямо образование на хранопровода. И какъв е развоят? Този голям тумор трябва да бъде отстранен, но разрешението на случая се случва без отваряне на гръдния кош на пациентката. Как става това? И как у нас се правят операции с помощта на роботизирани системи? Защо наричаме тези системи висш пилотаж в медицината? За всичко това следва да говорим сега. Останете с нас. Имам един наистина прекрасен гост в студиото. Доцент доктор Цветан Минчев, той е началник на отделение по гръдна хирургия. Извършва редица операции с пациенти, които имат трудни заболявания в областта на белите дробове, на гръдния кош. Прилага изключително иновативни методи за хирургично лечение, някои от които са единствени по своята същност не само в България, но и на световно ниво. Той е първият български хирург, който има сертификат за роботизирана хирургия в областта на гръдната хирургия и е награден с отличието лекар на годината от Българския лекарски съюз в областта иновации в медицината. Доцент Минчев, здравейте! Здравейте! Вие наистина правите чудеса. Жалко, че от гледна точка да щадим психиките на зрителите, не можем да покажем точка А, откъде тръгвате, и точка Б, къде излизате, просто какви случаи оправите. Но спомням си, 2017 година, 2018 бяхте тук с една изключително авангардна операция. Реконструирахте трахея на жена, на която бяхте махнали трахея, срак на хранопровода ли беше? Срак на гърлото, на гърлото, рецидив. Махнахте щитовидни, паращитовидни и направихте нова трахея от кожата на ръката и тя започна да диша оттам. Как е сега тая пациентка? Тази пациентка още е жива в още съвсем е жива. Така да. Прилично състояние, активна, грижи се сама за себе си, обслужва се. Скоро я виждах на контролен преглед, сменях гастростома, правих една контролна бронхоскопия да видя как са нещата. Всичко изглеждаше съвсем така нормално, даже по-добре от очакването. Има и втора такава операция, да, която беше около година след тази. Пациентът още е жив и в добро състояние. Той беше за злокачествен тумор на трахеята. И двамата са в много прилично състояние, което за мен е сериозен успех в това отношение. Абсолютно. Да. Разкажете ни сега и за тази пациентка, също толкова интересна. Достъпът през три отворчета с размер 8 мм. Това без... е преимуществото на роботизираната хирургия. Пациенти с доброкачествени тумори на хранопровода могат да бъдат оперирани с давинчи, като се ползват всичките преимущества на този модел операции. При тях достъпът е много мини-инвазивен. Реално се ползват три отвора по 8 мм. През единия влиза камера, през други роботизирани инструменти. Камерата е с 3D визия и позволява от препарирането и зашиването на тумора от хранопровода с много елегантен достъп. Престой един ден реално на този пациент. На следващия ден се контролира състоянието на хранопровода с водно-растворим контраст и се почва да се храни през устата. Изключително авангардно решение. Не е единствена операция такава, която сме правили. Вадили сме и по-големи тумори при доброкачествени леомиоми на хранопровода с много добра успеваемост. Също с робота правим и изключително сложни операции при тумори на хранопровода и кардията, с реконструктивни операции, заместването на хранопровода с стомах, които са вече еманацията на нашата хирургия. Доцент Минчев, казахте ми сега, докато изчаквахме ефира, пред кабинета ми в момента има 25 души, които стоят и чакат, и всеки ден е така. Всеки ден е така, да. И също говорихме с това, че тази COVID-епидемия по някакъв начин увеличи ранното откриване на ранните раци, както вие казвате. Това е така. Аз от две години, откакто започна COVID-епидемията, имам наблюдението, че COVID е една, бих казал,
програма за откриване на ранния карцином на белия дроб, защото се правят много рентгенови изследвания, много скенери на пациентите и имам над 70% увеличаване на успеваемостта и операциите при ранни карциноми на белия дроб при пациенти, прекарали COVID или по този повод правени образни изследвания, но и сериозно увеличение на пациенти, които също са с напреднал рак на белия дроб, на които може да правим само стадиране и биопсии, които отиват вече за лъчи и химиотерапия, не подлежат на операции, пак по повод COVID-а, които са се страхували да отиват на лекар, не са искали да ходят на лекар или са си мислили, че това няма да ги излекува или COVID-а припокрива тумора и той не може да бъде дифференциран като такъв. Добре, но има, сега има го и това нещо. Има пациенти, които разказват как една пневмония, един рак на белия дроб, който тръгва да се лекува 3-4 пъти като пневмония, правят се бронхоскопии, пациентите се футболизират напред-назад. Грешка на изкуството, да. Защото една пневмония, която не минава до един месец, е тежко подозрение за рак. Понеже винаги говорим, че... Там повтарянето на бронхоскопиите не довежда до излекуването на пациента, трябва по-агресивно поведение. И то става при нас в гръдната хирургия. Понеже говорим, че белодробния карцином е нещо много коварно и винаги говорим, че ранната детекция спасява животи, кажете сега в посока самонаблюдение, казвате една кашлица, която не минава или нещо друго. За какво хората... Не, кашлица, промяна в характера. Промяната в характера. За какво човек да следи? Кашлица, за какъв вид... промяна в характера на кашлицата, кървави жилки, много такива дребни симптомчета, които могат да доведат до диагностиката, въпреки че ако е малък периферен тумор, той се открива почти винаги съвсем случайно по друг повод. Там така се хващат нещата. Затова рискови групи трябва да минават нискодозов скенер всяка година точно по този повод. Има ли професии, които самата професия генерира по-токсична среда, която е рискова за развитие на рак на белия дроб? То само въздуха в София е достатъчен за това. Антидота на това какъв е? Антидота е да не живеем в мръсотия. А възможно ли? Не може се преселим. Трудно се постига. Трудно се постига. Добре, когато говорим за профилактика рак на белия дроб, какво може да направим ние? Ние с профилактиката сме много скарани. Да. Тези профилактични програми отдавна изчезнаха от медицината в България. Реално профилактика почти за никое заболяване няма. Аз не виждам профилактика, нещо да се прави по този въпрос. Закриха се диспансерите белодробните, закриха се много неща, които вършиха тази неща като профилактика, сега няма нищо. Добре, в сектора личната отговорност, добре, което зависи от нас, не може да вдигнем ръце в графата. Личната отговорност е да спреме да пушиме. Там започват нещата. И пасивните пушачи също са застрашени. Пасивните пушачи също са застрашени. Да. За съжаление, аз съм от такива гадни пушачи, които 30 години пушеха, след това спряха да пушат тия цигари. Кое ви накара да спрете? И отрасли ги спряха? Почнах? Не. Не мога. Не мога, да. Сега пуша такива бездимни глупости, но се чувствам много по-добре. Много по-добре. Добре, да се върнем на роботизираната хирургия. Разкажете ни за последния случай, който правите. Може би, айде това, преди малко ми показахте на телефона си една наистина брутална операция. Младо момче, отворен гръден кош, сърцето се вижда както ти един огромен тумор на това сърце, кървава баня и вие измъквате този случай. Това изисква много можене и много знания, за да се направи такава операция. Правенето на много такива операции, ерудираността на хирурга тук е най-важна, за да се вземе с такъв пациент и да знае, че като започне, няма return point в тази операция. Тя трябва да бъде направена, иначе пациента ще умре на масата. Много е сложно да се правят такива операции. Аз имам изключително ерудиран екип, който работи с мене. Много ми помагат. И знаеме как ще станат нещата. Аз ги сънувам операциите преди това. Вие ги сънувате, наистина ли? Да. Алгоритъма, алгоритъма, как ще стане, къде ще стане и така нататък. Да, казахте сънувал съм и лоши неща и точно така стават. И така? Да, ми стават лошите. Казахте ми, че това да оперирате с системата Da Vinci и да се занимавате с робот-асистирана хирургия е било детската ви мечта и вие сбъдвате тая мечта. Аз си говорих с вас за тази идея още 2017 година, да. Когато това ми беше мечта, тогава навлизаше още роботизираната хирургия. И в един момент тази мечта ми се осъществи благодарение на болницата Куда, които купиха такава машина.
Там много тренировки, много работа, докато стигнем до лицензирането в сферата на гръдната хирургия. И след това много работа, много операции. Колко операции правите? Много, много натоварващо е самата работа за оператора, но в края на краища, като се добие експириенс, няма никакъв проблем. Колко сме направили? Колко сте направили до момента, да? До момента в болницата са направени 1000 такива и може да сме ги подминали. Лично в мой план са около над 170 или 180 операции. Добре, кой тип патология е показан? За онкологията разбрахме, карциномите разбрахме, но човек с какъв тип диагноза е показан да бъде пациент на робот-асистираната хирургия? Той може да бъде с всяка диагноза, която е в гръдната хирургия за робот-асистирана хирургия, стига да отговаря на някои показания и да няма тежки сраствания в плеврата и около белия дроб. Всичко друго става за операция. Лимитиране размера също на тумора да не е много голям, да, защото трудно се манипулира вътре. Все пак на робота му трябва някакво пространство, за да се движи ръцете. И това са лимитиращите фактори. Касата покрива ли разходите по този вид операции? Касата от миналата година въведе клинична пътека, която е директно изкопирана от тази на гинеколозите. Някои неща са добре финансирани, други са безкрайно нефинансирани, като роботизираната хирургия при хернопровода. Но съобразяваме се с нея и все пак пациентите имат достъп, макар и по-забавен заради здравната каса към тези операции. Работим с удоволствие. Доцент Минчев, всъщност, когато правите роботизирана хирургия, какво се случва? Как управляват? Управлява се с специални джойстици. Да. Робота. Тоест, вие държите джойстици, да, и виждате... Виждам на екрана в 3D формат какво правя. Тоест, виждам с двете очи, с увеличение каквото аз пожелая и с настройка на инструментите какво движение да филтрират от едно към едно до едно към четири. Добре, ако ръката ви трепне, робота убира ли това? Убира го веднага. Трябва да прави страшни глупости вътре, за да не може да го убере. Да. Интересното е това, че не само филтрира, той прецизира много движенията. Направен е дорукоустойчив, т.е. не може да прави с него тъпи изпълнения. Да. И много сейфти за пациента. Т.е. с много голяма сигурност за пациента е целият подход при тези операции. Нещо, което интересно споделихте като ваше хоби, което ви помага, за да може да имате по-финната моторика и да усещате джойстиците, вие обожавате да конструирате самолети, вие сте бивш авиолекар. Кажете сега това с дроновете, което правите, което ми се стори толкова интересно. Това с дроновете... Какво правите всъщност? И как, че ви помага правя много... Дронове, да? Правя дронове, които са и самолети, и дронове, и коптери така наречени, които са с камери в тях, т.е. играят First Person View. Аз седа на земята и ги управлявам чрез камерата, която се намира на самолета с 3D очила. Като пак се управляват с джойстици. Реалното усещане за полет е същото, както се носи в самолета или в дрона. Много е атрактивно, много е приятно. Даже бих казал, по някой път ти прилушава от това, което правиш с самолета и от фигурния пилотаж. Така че... входящите сигнали са толкова мощни. Входящите сигнали са много мощни, да. Много помагат и за бързото навлизане в роботизираната хирургия, защото реално правиш същото. Е, добре, доцент Минчев, много ми е интересно. Значи, вие авиолекар, психология на справянето горе, психология на справянето в едно оперативно поле, където буквално е кървава баня, и вие продължавате, казвате, почвам в точка А и няма отказване. И... Да, няма return point. Как се развива тази устойчивост? Тая устойчивост се развива с годините и с много работа. Нищо друго не помага за това. Просто трябва да си себеотдаден за работа. Себеотдаден, нали? Да. Да, както се казва, или си be average or be obsessed, или си сред обсебен от това, което правиш, си вътре 300%, или не го правиш, или средно статистически човек. Как си почива? Сега имате хоби, обичате да плувате, обичате да ходите на риболов, как разтоварвате? Аз много работи обичам напоследък, нямам време за нищо. Е, добре, вярно, вие сте непрекъснато в конкуренция с времето, но все пак, как релаксирате, как зареждате? Зареждам игра с самолетите. Правя си ги. И това ви помага да сте по-добър хирург там в оперативното поле с контрола на джойстиците? Не, то ме изключва за малко от това, което правя иначе по цял ден. И
разглеждане. Гледам много филми по интернет на такива операции, които са роботизирани. Непрекъснато попивам новото, което излиза. И го прилагам. Разбира се, това, което ми хареса и е адекватно за това, което аз правя, винаги е приложено. Следа ги непрекъснато нещата. Имаме минутка до края. Вашите топ 3 съвета като човек пред кабинет, на който всеки ден чакат по 25 пациенти и оперират тумори с размер на детска глава. Как да се предпазим от онкологични заболявания? Най-лошото е, че не може да се предпазим. Да, това е така. Говорим, но в сегмента... Каквато и профилактика да правим, това не винаги спомага за предпазването от туморите. Всеки може да, да се разболее от рак. Това трябва да го знаете. Да, казвали сме. Важното е рано да се диагностицира рака, за да може да се лекува правилно. Предпазването – трудна работа. Не трябва да си употребяваме нокси, които ни пречат. Не трябва да се прекалява с алкохола, с цигарите и така нататък. Неща, които допринасят за развитието на рак. Но най-важното е да се наблюдаваме, да самонаблюдаваме и да търсим на време помощ, а не да идват пациентки с тумори в гърдата, които от 2 години ги гледали и... И си отглеждат... И си ги отглеждали и решили, че сега това им е... Ей, сега е дошъл момента да отида на доктор, а вече има метастази по костите. Да. Еми, не е добро поведение. Не е добро поведение. Прекрасен бяхте. Ще дойдем в болницата с екипа, ще направим излъчване от място на събитието. Завършвам... Има какво да ви покажа. Има... Да. Завършвам с ни ваши думи. Казвате, ценя майсторството и професионализма в хората. Вярвам в това, което мога да направя с ума и с ръцете си. Не толерирам немарливост и безидеен начин на работа, липса на респект към живота, към хората, към собственото здраве. Абсолютно се присъединяваме към тази ваша философия. Жив и здрав бъдете доскоро. И така, нека да се самонаблюдаваме, да бъдем отговорни. Живейте с вдъхновение, дръжте се за мечтите и останете с преди обед.